Тонти, Тонти, Тони, Гезлю, Гизлолане, обърни се, бе. Тонти, Тоно. Чакай да гуша с това момче, бе. Моето момче, бе. Какво? А? Кажи, дай. Я кажи баба. Баба. Тони, кажи баба. Кажи баба. Тони, ти обичаш ли баба? Тони. Баба. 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 Кажи баба. Не, кажи баба. Лошо момче. Искам да те науча да кажеш баба. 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 Виж как ти отговаря. Ма ти си лошо момче. Я не ме. Какво искаш? Няма да сядам. Няма да сядам. Ма кога плашеш гангите? Виж сега, тихо. Кажи ба. Искам баба да кажеш, бе. Баба. Тиклю. Тонти. Тонти. Тони. Гезлю. Гизлолане, обърни се, бе. Тонти. Тоно. Чакай да гуша с това момче, бе. Моето момче, бе. Какво? А? Кажи, дай. Я кажи баба. Баба. Тони, кажи баба. Кажи баба.